Детско царство. По БНР Бургас. Добро утро, малки и големи момичета и момчета. Вие сте с предаването Детско царство. Аз съм Атанасия Петрова. До мен е водещият на 2 юни Григор Христов. Здрасти, Гриша. Добро утро, госпожо Петрова. Много ми е приятно отново да сме заедно в ефира на БНР Бургас. Изпихте ли си кафенцето? Шегувам се, децата не пият кафе. А закусихте ли? Ще ходите ли на плаж или родителите ви казват, че още е студено? Останете с предаването Детско царство, защото сме ви подготвили интересна пиеса и любопитни гости. Издавам само, че техният живот е много забавен. Гледали сме ги по телевизията, но са част от Бургас. Скъпи бургазличета, днес ще говорим за музиката. Останете с нас и рубриката Децата питат. Децата питат. Добро утро, казвам на нашите гости Кристина Дончева и Артем. Здравейте! Добро утро и от мен! Много ми е приятно, много да започне нашето интервю с твоето представяне. Криси, би ли се представила на нашата аудитория? Здравейте! Първо, честит празник на всички деца, на всички слушатели, на малки и големи, защото според мен е много важно да пазим детското в себе си. Аз съм Кристина Дончева, певица, майка, съпруга и домакиня, общо взето всичко, което е една жена. Моля, разкажи ни за теб, Артем. Къде си роден? Връщам те назад към твоето детство. Аз съм Артем Анатолиевич Арти. Роден съм в Русия, но съм израснал в Бургас, България. Въобщето цялото ми детство е свързано с Бургас. Всичките ми детски спомени са изцяло насочени към Бургас, морето, сините вълни и така общо детство. Вие сте много силни като двойка и по-отделно и много ни е интересно, кои са най-големите ви победи? Е, най-голямата победа е детето. С Виторио, да. Еха, какъв е хубав отговор. Победа. И се надяваме скоро да имаме още много победи. Поне още две победи. Да, наистина, пожелаваме ви ги от сърце. С какво се занимавате сега и харесвате ли актьорската професия? Ами аз в интерес на истината съм учила актьорско майсторство театър, както и Артем също. Абсолютно. Той като студент е учил в Нов български театър, аз учил в музикалното училище в Бургас театър и като цяло това ни е едно от нещата, с които също се занимаваме, защото в крайна сметка всичко, което правим, да, се прави артист и театъра е едно от тези неща. Изключително много обичаме театър и единственото, за което съжаляваме, че не успяваме много често да стигнем до красиви и прекрасни постановки, но вече това трябва да го поправим и да ходим по-често на театър. Така, ние даже бяхме гледали сега сряда, но не успяхме. Криси, кой е учителя за тебе, който е вдъхновител сред българите или чуждите певци? Много са. Не е един, но със сигурност бих казала Уитни Хюстън, Арета Франклин, Бьонсе, Майкъл Джексън. А според мен до голяма степен и вокалния педагог на Кристо Нели Маринкова. Точно така. Която е страхотен учител, както за нея, така и за мен, защото ние преподаваме. Тя просто не ми е само учител, тя ми е приятел, майка. Тя ти е втора майка. Да. Обичате ли да ходите на концертите на Криси? Сигурно. Обичаме и да ходим на концертите на Криси, обичаме да организираме концерти, на които Криси да пее. Всичко свързано с пеенето на Криси е страхотно, защото за мен, поне лично, тя е в момента един от артистите, които са най-добре вокално подготвени в България. Благодаря ти. Дори мога да кажа, че е най-добрата певица в момента в България и който не я е слушал на живо, много е изтървал. Защото нейната сила е точно в живото изпълнение. Наистина е страхотно. Ние сме били заедно на концерти и ти, Криси, винаги се отзовавала да участваш в благотворителни каузи. Благодаря ти. Бяхме на бал, организиран от президента за завършващи деца от домове и беше наистина прекрасен благотворителен концерт. През летния сезон какво да очакваме от теб? Можеш да поканиш нашите слушатели на твои концерти? Каним да като за начало задължително всички бургазли и всички, които и не са в Бургас, на Team Boom Fest на 17-18 август на Морска гара. Така, там ще пее не само Кристото, почти всички големи поп имена, които в момента са актуални, ще бъдат там. Много инфлуенсъри, актьори, спортисти, въобще целият популярен публичен шоу-бизнес ще бъде на Морска гара, така че очакваме всички. Толкова много имаме да говорим, но рубриката Децата питат е към своя край. Какво ще пожелаете на нас и на приятелите на Детско царство? Пожелаваме най-вече никога да не забравяте, че всички ние възрастните сме пораснали деца, да не губите детското в себе си и да се наслаждавате на всеки един момент, защото нищо не може да бъде върнато, обаче пък може да се насладиш на макс на
всичко, което преживяваш, защото емоциите на децата са най-честото и най-страхотно нещо на света. И да бъдете много щури и диви, защото така трябва да бъде едно детство. Желаем ви много успехи. Отново ще ви каним в нашето предаване. Благодарим ви, че ни гостувахте. Този път не е живо. Благодарим ви, Криси и Артия. Ние преминаваме след малко в рубриката Празници и делници. Делници и празници в Детското царство. Вие сте с предаването Детско царство, а с Григор днес ще поговорим за 2 юни. Припомняме си великия герой на България Христо Ботев и всички герои загинали в борбата за освобождението на България. Днес в 12 часа всички ще застанем прави. В едноминутно мълчание ще звучи сирена в памет на героите. В този момент, освен да помълчим, ние можем да се помолим за душите им да бъдат в рая. Имената на героите не бива да бъдат забравени. За да я има скъпата ни свободна България, животът си за свободата са дали Васил Левски, Панайот Волов, Хаджи Димитър, Захари Стоянов и много-много други войни. Нека всички деца и ученици се гордият със своите герои и помнят техните имена и подзиви. Нека бъдем смели като тях. Бъдете достойни българи като героите. Обичайте България. А ние продължаваме с празника на 13 юни Възнесение Христово. Тогава Христос пред погледа на своите ученици, след като е живял 40 дни след Възкресението си, се възнася при своя Отец на небесата. На този ден празнуват всички семената Спас и Спаска. На 23 юни отбелязваме Петдесетница. На този ден Христос измолва от Отца си да изпрати Светия Дух и Той идва като огън в стаята, където се били събрали учениците. Те започват да говорят чужди езици, за да може Евангелието да се проповядва на всички народи. Не забравяйте и предстоящият празник на Свети Петър и Павел на 29 юни. Това са двамата светци, на които са кръстени толкова много деца. Всеки познава по един Петър в живота си. Или Павел, Павлина, Петя, Пепа. Ще ги поздравим. Скъпи приятели, а сега музикална пауза, след което ще чуете и коя пиеса сме ви избрали днес. Време е за приказни истории. Започва рубриката Любими приказки и пиеси. И днес сме избрали на вашето внимание пиесата Барби Кен, Пепеляшка и Вълкът. С автор моят приятел, поетът и писател Валентин Йорданов. В ролите Вълкът Григор, останалите роли аз, Атанасия Петрова. Барби, Кен, Пепеляшка и Вълкът. Всички казват, че съм много лош. Зъби съм имал като остър нож. Но моля ви, кажете ми, деца, с какво да си засича днес глада? Козлета вече в приказките няма. Момиченцата учат карате. Наистина съм в беда голяма. За вълци вече никой не чете. Какво е той? Така ли ми се стори? Май някой е изпанал в беда. Да чакам ли плачът да се повтори? Нима тук плаче някой за храна? Да. О, изплаши ме, но ти си много странен. Обядът ми дойде при мен некарен. Ще го заситя, само че... Мълчи, кажи ми кой си, за да ти помогна. Не съм опасна, ножа бързо скри. Това момиче е същински огън. Огън е болезане, нали? Аз всъщност се изгубих и не зная на къде съм тръгнал. В гъстата гора. Разбрах сега. Върви след мен към края, където почва моята страна. На гости ще ми бъдеш 2-3 дена. Ще отпочинеш в замъка ми. Ей там. Не ме позна, не е дори смутена. Но в замъка добре ще се наям. Добре, ще дойда, но върви пред мен. Харесва ми, дори е джентълмен. Но моля те, кажи ми първо ти, отде така при мен се появи? Не ме познай ли? Я ме виж добре. Умът и красотата са ми Дарби. Мечта съм аз на всяко дете. Поклон, приятно ми е. Аз съм Барби. Покланям се и аз, но от глада. Да тръгваме, в покланище се схвана. Тя клющава, но пък е храна. Но в криза аз, какво ли да си хвана? Я чуй, какъв е този шум? Прилича на припускаща карета. Дори не ми е минало на ум, че с теб ще ме споходи тук късмета. Какъв късмет? Ужасно ме е страх. Бързо да идем ние да се скрием. Не дейче ме напожи вече смях. Да викаме към нас да се отбие. Ехо! Ако овеца дойде, край с мен. Не викай. Виж ме как треперя. Принцеса съм, това е моят ден. Щастлива съм, че пак ще ме намерят. Защо конете ми отбихте в този час? Секундата за мен е много важна. Кого познавам всъщност тук от вас? Защо мълчите? Хайде да я приказвайте.
Той плачеше, аз дойдох сама. Не плачех, просто търсих си храна. Сълзи ти лееше като река. Не е така, нали не е така, деца? Я стига, престанете, не разбирам. Всъщност, не те видях на бала, как така? Аз май между душа, Мари, се навирам. Защо не съм поканена била? Добре, че не дойде тъмен, Харес. Довиждане, слугински мой живот. Не се сбогувай, още съм принцес. На теб, на теб, на целия народ. Какво се случило по-нататък в пиесата, ще разберете, когато гледате нашата постановка на 20 юни в Културен център Морско казино от 12 часа, вход свободен. Тя ще се бори за първо място в конкурса. Аз имам дарба, нали така, Григор? Да, тогава ще бъда в ролята на вълка и ще бъде много забавно. Ще се чуем само след една песен в рубриката «Нашите представления» в Бургас. Изяви и представления. Ето, че дойде дългоочакваната рубрика «Нашите представления и изяви в Бургас». Затаете дъхи си, записвайте. След фестивала на изкуствата «Радост на брега» в град Созопол, малки и големи актьори ще играят сега на 20 юни в конкурса «Аз имам дарба». Да напомня, че разделите са многобройни, а един от тях е актьорско майсторство и има 4 кръга. Първи кръг – стих за мира, втори кръг – басня, трети кръг е «Разсмей Жудито». И четвърти кръг е актьорска задача. Очакваме много талантливи деца, а нашите бургазличета ще участват с материали, които сами са си избрали. Награждаването ще се проведе на 20 юни вечерта на открита сцена Охлюва, а на следващия ден отпътуваме с корабче на остров Света Анастасия. Там ще представим наградените стихове за мира. Пожелавам ви, деца, много медали и трофеи за вас и школата. Благодаря ви, госпожо. Ще се постараем. Пишете, млади творци. Очакваме и вашите стихове за мира, разкази, пиеси. Ще чуете много басни от театралната ни школа. Децата се подготвят. Правят кукли, с които ще играят. В трети кръг ще има и вицове. Ако искате да запишете детето си в нашата школа, свържете се с нас на познатия ви телефон 0886-029-209. Запишете се да станете актьори като нас. Очакваме ви в театрална школа Детско царство и през лятото. А театър Веселие е за големи, нали така, Гриша? Да. И всеки, който е над 18 години, може да се запише там отново на телефон 0886-029-209. Ето, че вече сме в края на нашето предаване. Благодарим ви, че бяхте с нас, а ние излизаме в заслужена почивка през лятото. Ще ни чувате отново пред септември. Може да ни слушате всяка неделя от 8 до 9 часа в ефира на БНР Бургас. Но през септември, приятен ден от нас, Атанасия Петрова и Григор Христов. Обичайте Бургас, обичайте и нас, защото ние ви обичаме. Детско царство, чуйте и нашия глас!